Нашата неделя започва с събуждане от ето този господин. Ставаме и се насочваме към кафемашината, за да си пуснем първото кафе за деня. Взимаме кафенцето и отиваме на терасата заедно с Рио, на който очевидно все още му се спи. Допиваме кафето, докато той се напича и влизаме обратно вътре. Гостите, които в момента са в апартамента, трябва да напуснат в 11 часа, а до тогава имаме доста време, за това ще свършим малко работа. А през това време, разбира се, Рио си проси внимание. Взимаме турбите и слизаме към гаража. Потегляме, за да видим в какво състояние гостите са оставили апартамента и да го приготвим за следващите. Искам да отбележа, че тези гости бяха отседнали за 4 дни и са оставили по-чисто, отколкото други за една нощувка. След като изчистим и заредим апартамента, идва време и за тренировка. Отиваме към фитнеса и след това трябва да пазаруваме за апартамента. Трябва да купим кафе, кола, вода и трябва да се връщаме, защото Рио ни чака за разходка. Ето по този начин ни посреща абсолютно всеки път, когато се прибираме. Това, разбира се, е любимата му част от деня и понеже той е доста послушен, го пускам да си потича. Ето така приключва и нашия ден. Ако видеята ви харесват, последвайте ни.